Вие успешни ли сте? Така разправят. Не има никаква представа. Какви бяхте преди успех? Аз бях счетоводител и корпоративен финансист, което по някакви критерии се води успешен, но аз не се чувствах така. Корпоративен тигър. Разхождаше с един костюм по Витушка в обедната почивка и си говореше с приятели. Аз бях съдържател на китайски ресторан в София, където сега се помещава by the way. Как се събрахте двамата? Отидох да го помоля за малко пари на заем, които ми бяха необходими. Той ми каза, че трябва да види бизнес плана. А мене ми бяха необходими еса веднага. За by the way, да. Даде ли ги накрая? Да. Дадах ги естествено. С колко пари започнахте? Минус. Минус много. То нямаше край това. Заеми ли бяха? Заеми. От приятели или от банки? Заеми, банки. Тогава нямаше банки. В смисъл имаше, но ние не бяхме достатъчно автентични за пред банките тогава. Сега сме по-интересни. Последните съоръжения, които липсваха на бара, хладилниците, в които трябваше да се наредат някакви неща. Имах тогава една Honda Civic. Струваше 1200 Deutsche марки. Трите хладилника на Взаимов, единствения магазин за бяла техника, струваха примерно 1285 или 95 лева. Взех парите от колата с добавъка от тия и казах, може ли да ни докарате три хладилника. Как се придвижваше след това? Пеша. По това време в София имаше три места за нормални хора. Пойзана, Билкова. Наклона на телевизията Барчето и Блейс. Всъщност идеята, цялостната идея да има място, което по еднакъв начин да посреща и едни и други. Тогава разделенията на класите бяха, нямаше места, в които да се събират тогава оформящи се средна класа. Имаше един период, в който му викаха бара на емигрант. Много хора, които бяха избягали тогава от България, намериха своите приятели там. И реално тя и загадката в името беше такава, защо се казва by the way, защото между другото можеш да минеш без значение дали си с някой или не, да изпиеш някакво пиене, винаги ще намериш някой, с който да си кажеш 2, 3, 5 приказки. Кога усетихте, че май ще ви се получи? Аз лично усетих още на откриването, че ще стане работа. Хората, които се събраха, настроението, което се получи на мен, вътрешно ми стана ясно, че ще го бъде това нещо. 2003 година мохито не беше познато. На пазара, от който пазарувахме за плодове, като ги питаш, желай ми те викат, за какво го търсиш, то лайм, той никой не го търси, никой не го купува. И ние трябваше да или да се откажем от това да продаваме мохито зимата, 2001 година, или да си го набавяме по друг начин. Но тогава желанието беше толкова голямо, че намирахме всякакви начини. Един от начините беше наш приятел да става сутрин от пазара във Виена, Нашмар, както е женския пазар в София. Едно кашонче, в което се слагат определен брой лаймове, мента и пакет кафява захар, се изпраща по автобуса, който пристига след 24 часа, който се посреща, взима се и това се носи в бара. Шофьора на автобуса след десетата такава и вика, човек, какво толкова ти пращат, аз не мога да разбера. Аз викам, плодове и там. И му отварям и той. Джорджан, от Австрия возим. Хората, какви неща правят ви? Зарзават карате от Австрия. Там нямаше аритметика, нали? Ти взимаш нещо и идеята е, че ти трябва да продадеш днеска мохито, ама то колко ти струва на тебе, нали? Въпросът е да се хареса, да бъде занесено на време, да е по правилния начин, да бъде направено по правилния начин. И тук е времето за първия урок, за началото. Опитахме се и доказахме и на себе си, и на хората, че ако имаш желание, намираш начин да го направиш.
без значение какво ти коства, какво ти струва. Те ни проверяваха ежедневно, което генерираше оборот. Те идваха да видят, не може и днес да има пак мохито. Ние вчера изпихме лаймовете. Може, защото трябва да пристига в 9 сутринта. Почнахте ли да давате и на другите заведения? Не, обаче успяхме да договориме пазара да купува и лаймове и зимата. И те така почнаха да взимат всички. Колко пъти си чупихте главите през години? Няма да стигна. Много. Не може да постигнеш каквото и да било, без да си чупиш главата. Кой беше на най-тежкия момент с тия 20 години? Когато трябваше да затвориме байдуей на Банско. Аз там бях вложил доста сантименти. Не вървеше както на нас ни се искаше. Просто взехме такова решение с оглед на това, че идваше и криза и така нататък. В крайна сметка това се оказа правилно решение. Тоест урока какъв е? Когато ти се наложи да се свиеш, е хубаво да се свиеш, за да оцелеш. Няма смисъл да слушаш егото си, да държиш на всяка цена, да запазиш статуквото. Трябва да си гъвкав и адаптивен. Сега къде сме? By the way, в Лозенец. Село Лозенец. Бургаска област, община Царево. Затворихте заради пандемията или затворихте традиционно? По-скоро заради пандемията. Кога се усетихте какво ще се случи с бизнеса ви? Ми сблъскахме се много рязко с едно невидение, нали? Една неяснота, какво се случва, какво е бъдещето, колко време това ще отнеме. Нали? Тогава дадохме избор на всеки дали да отидат на борсата или да останат и с някакви разработени от нас варианти спасителни да поддържаме огъня, нали? И някаква частична заетост. Първата вълна започнахме да правиме организации за уикендите, в които хората се почувстват по-добре вкъщи, защото всички седяха вкъщи. Доставяхме пакети, които включваха коктейли по избор, плюс музикален стриминг. Опитахме се да доставиме някакво изживяване на тия хора, въпреки че седят вкъщи. Естествено, доставчици станаха един от управителите, един от счетоводителите от офиса, нали? Разнасиха, да, хората, които ни познават от години, звънат, викат. Очудихме се, че счетоводителът дойде да ни донесе, нали, това, което сме си поръчали. Е, втората вълна вече бяхме по-подготвени. Решихме, че ще работиме на гише, което за нас не е. Тоест бара изглежда така, затворен и едно гишенце да, е отворено. Да, те се възползваха да отидат до By the Way, да си вземат коктейл и да видят някакви други хора на опашката. Защото By the Way, освен бара, е много силно социално място. Колко години сте тук на това място? 19-ти сезон. Приключихме. Средностатистически живота на един бар е 10 години. Ние сме направили по две вече. Сме умножили Софийския и тук е на път да се умножим по две. Като тук аз смятам, че това, което правим, е много повече от това да развиваме бранда си. Защото ние сме част от една общност, която функционира много добре и създава устойчив туризъм вече дълги години. И това е признато от всички. Аз, понеже не съм горделив човек, но тази година по някакъв начин си дах сметка, че се гордея с това, с което съм допринесъл за създаването и за това тази общност да толкова дълги години да съществува. Той е двор, тия дървета са плод на тия 19 години. Това е чинар, това е каталпа. Ние отминаваме, те си остават. Като ги съдихте, мислехте ли, че след 19 години още ще ги гледате? Или не си го представяхте толкова дългосрочно? Аз честно тогава не. Също ти се чувстваш, едно някой ти го е посадил. Нали? Си даш сметка в един момент, че ти участваш пряко в този процес. Много хора имат идеи, но не стигат до реализация. Какво ще кажете на тези хора, за да започнат? Че никога няма подходящ момент. Ако чакат подходящ момент, никога няма подходящ. Ти само определяш момент. Значи аз първо ще кажа, че
Разликата между това да си на заплата и да имаш собствен бизнес е в това, че дори да се провалиш някой ден като минеш, защото аз имам такива места, които съм оставил нещо от себе си и винаги когато се върна там след години, видя това нещо и си казвам, ето тук съм се справил добре. Когато си на заплата, няма как да ти се случи това нещо. Дори да се провалиш, оставиш нещо след себе си, което не могат 100% да направиш тъпоти, нали? Все нещо хубаво ще направиш. И е много важно мотивацията, с която се започва. Значи, ако мотивацията ти е да печеш пари, това не е окей. Най-важното е вътрешното чувство, душата, какво ти казва. Не е разумът.